Пламене, въпрос за 1 милион долара. Страхотен въпрос. Пламене, няма най-добра тренировъчна програма и най-добър стил за всички хора. Но определено считаме, че по-оптималният вариант са повечето хора, това е цяло тяло. Това е не само наше мнение, но това е, показано в научни изследвания, които показват, че цялото тяло е по-оптимално за средностатистически трениращи, натурално трениращи, заради факта, че при цялото тяло, при този начин на трениране, се прави по-голям работен обем. А работен обем е основният фактор за хипертрофия. Тоест, това са килограмите, които общия брой килограми в тонове, които дигаш за една тренировка. Когато мускулните групи, които тренираш, са разпределени по-равно в седмичния работен обем в различните дни, ти би могъл да направиш по-голям работен обем и да работиш с по-големи тежести, само заради факта, че си по-свеж. И ако сравняваме два тренировъчни сплита с еднакъв обем от упражнения и серии, цялото тяло би имало предимство по отношение на хипертрофията и по отношение на силата, именно заради това, че се прави по-голям работен обем. Цяло тяло е сплит, по който тренират повечето от наши трениращи, и има още няколко предимства. Едно от тях е, че е изключително удобен заради факта, че дори да пропуснеш веднъж в седмицата тренировка, ти пак си натренирал всички мускулни групи, нали, поне два пъти. Така че това е варианта, който ние препоръчваме, и това е варианта, който считаме, че е по-оптимален за повечето хора. Разбира се, това не е най-добрия вариант за всички хора, нали, отново казвам, но по-оптимален за повечето хора.